Работи ли си? Кой да е, бе? Как беше на работа днеска? От всяка критика, той не се ли разбира? Много жалко. Скоро една салатка, може да спретнеш. Ами, до към 30 минути ще я направя. Няма ли малко по-бързо ти за ракицата, нали? Ще изчакаш малко, де. Дай тогава се набира. Добре, чакай малко. Но да не забравиш да си сложиш подложката. Няма, писна ми вече да ти чистя простотиите. Добре, разбрах. Махай се от тук. След малко ти е готова салатата. Добре. Дай, карай го този глав, карай го да се не знае. Дай. Пъде да се не знае. Ай, все ли засещай там, заложа с пари този мач, бе. Да! Каква мишена, бе? Пари имам заложени на ма. Остави ме да ми. Добре, айде. Усещане, че първите 10 минути на второто по време Арсенал излиза. Да, салата скоро няма ли да е готова? Чакай малко и сега е готова. Цел да пести енергия. Няма много яростни пресиращи действия, няма и много... Ало. Да. Извънредна задача. Жоржиньо ще За довечер. последния избор на Добре. Микел Артета. Дочуване. Често казвам, леко чуден съм. Ало. Да. Имам много мишена за теб. Да. До вечера ще. На партито на Крумович. Да. Ще ти изправи детайлите. Ай. Що правим, приятел? Спокойно. Сергей Крумович – един от най-опасните престъпници на нашето време. С руски происход, той ръководи повечето черни пазари в страната. Има закрилата на началника на българската полиция, което го прави невъзможен за разобличаване. Здравейте, господин Николаевич. Каква е мисията? Мишената ти е един от най-опасните престъпници на нашето време. Сергей Крумович. Тази вече организира партия. Искам да си там, да го убиеш и да се върнеш да докладваш. Така де. Без тая. Участваш ли? Да. Добър вечер. Добър вечер. Давай. Здравейте. Добър вечер. Така, мишената се появява до половин час. Ще използваш ето това за неговото убийство. Да, вече. Довиждане. Ей, барман! Я нали един голям джак? Бори се след малко. Знаеш какво ми се прави? Искам да отида на покера. Видях Васил е седнал този път, ще го обера до шишка. Абсолютно целия ще го ограбя. Ей, нагласи чуфете още от сега да са готови да седна! Заповядайте. Благодаря.
Започнем да. Но не с тия карти ще играем за по-големи суми, мънчо. 600 хиляди. О, не. И какъв шанс? Сега се отказвам. Не играеш на древно. Сергей. Доста дребно залагаш. Нека да го вдигнем на 800 хиляди. Виж сега, сигурните суми са пътя към големите победи. Така че директен кол. Ти не мисля, че си сигурен, че искаш да се заместваш в тази игра. Това не е твоята нормална територия. 1 225 000. Добре. После обаче, нали знаеш, че големите играчи, т.е. големите ости, трябва да побеждават. Сега ще видим. Това мой човек. Сега. Да. Какво имаш, нищо нямаш? All-in за 3 милиона. Силнат фуш, Асаки Поп. Какво може да имаш, каквото може да ме победи, какво възможно може да имаш, че да ме победи. Аз ти казах, че не трябва да се залагаш на тази маса. Аре, дай тук вече да прибирам. Ами, както виждаш, приятелю, и аз, както казах преди малко, големите ости не винаги са знак за големи победи. Straight flush. Как можеш да имаш стрейт фъш, бе? Абе, не е нормално да играеш такива карти. Виж. Не е нормално да играеш такива карти. Приятел. Не може да играеш такива карти. Господин Клумович. Не може да вдигаш. Аз да те резвам и след това и да ми вдигаш за такива карти. Не може, не е нормално. Забягай го с този покер вече. Ми писна и всичко. Благодаря ви за главите пари. Раздали си, бягай от тук. Шеф, има нещо лошо тук. Мисля, че трябва да си ходите. Ще викнем номер 2 да свърши цялата останала работа, моля. Добре, ще послушам, просто защото това въобще не са там стоя. Моето виски. Ами всъщност, да, имаш...